Здравейте! Искам да ви се похваля, че най-накрая успях да си направя нож и на себе си. А именно този нож. Най-накрая и аз имам W Grind, но не от каква да е стомана, а от ZDP 189. Тези, които са запознати с тази стомана, знаят, че това е може би най-добрата японска стомана. Много ситна структурна решетка има и е много резлива стомана. Твърдостта, която постига е 66-7 единици. Реже с лекота. И аз съм горд, че притежавам нож от тази стомана. Собствената му тежест. Ако някой може да вкара ZDP суровина, суров вариант, ламинат, моностомана, без значение, ще се радвам да направя още такива ножове. За сега хубав ден на всички!